Пусни ме да играя. Супер! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Гарис Мото Педо Бер. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Напомням ви и че днес ще бъде последният стрим за месеца, който ще започне в 16.00, а именно моментът, в който качвам това видео, така че ако искате да го гледате, линк към него ще може да открите долу в описанието. Ще играем GTA 5 онлайн с вас, така че и вие може да се включите. И да добавим, че вече имаме нови кодове в OZONBG, които са HEX21 и HEXPC21. Всеки от вас, който ги използва и ме тагне в Instagram или ме тагне в Discord-а с прикачена снимка на поръчка, ще бъде прикачен от мен. А сега ви пожелавам приятно гледане. Аз съм станал в 10. Не се оплаквам. Аз станах като ти ме събуди. Не е добре, че ме събуди. Няма да дрънкам, просто отида като не си поснимува клип. На, как знаеш ти? Ай, не очаквай много енергия от мен в момента. Ня и заслужаваш. Брат, поставя мечка! Майка ти! Кога успя? Успях, когато не съм разсънен! Еми, имаше половин час да се разсъниш. Опитах се. Всичко от себе си дадах. И на бас, че не си мръдна от леглото. Бате, следващия път си изключва звука на телефон. Не дей така. Ще ми развалиш психиката, а тя вече е тръгнала да се развада. Чакай малко! Ти каза, че си оправил режима и ставаш 10, откъде да те знам, че спиш? Еми в 10 е всъщност горе-долу нормално време да се събуди човек. Да, и аз ти звъннах в 12! И ми ревеш, че съм те събудил. Но малко си поспах сега, какво искаш? Като всеки път... Ох, не бабо! Кажи! Не да те погледна само. От кога баба ти е във вас? От както съм се родил. А! И за първи път се появява. На клип, да. Гладен ли си, бабе? Искаш ли дунерче? Не, тя отдавна не готви. Забранено е. Защо? Ще ви изтрови ли? Не, цялата кухня после мя за седма има война вътре. Ай, ясно, като мен. Забърса с мръсни парцали. Не вижда къде има букуци. Аз съм Гошко, идам от Горица да ви кажа, че има мусакица. Защо не съм педо? Аз съм в гигантската синя стая, къде си ти? Зад теб съм, здравей, топчо! Телефона ми звъни, брат ми звъни! Ало! Я да потушваме. О! О! Е сега секунда! Така, монстре! Имаш задача да ме пазиш 30 секунди! Ей тука! Как ще те паза 30 секунди? Да, знаеш какво, чудесно! Не знам, пази ме 30 секунди, трябва да хвърля ключа от колата! Ще те пазя! Така! Убий го! Перфектна си! Давай мече! Дай му! Поста? Добре сме, няма проблем. Майко! Жив ли съм? Васи, умря ли? Умрях, да! Да, видях мечката как влизаше в тунела ти. Ох! Добре си ме опазил. Да му пикам на ключовете! Чакай, бягай за тебе! Беги, знаеш кой ще върти в кръг? Не! Искам да се обърна да видя дали наистина паднаш, защото ми се стори, че падна и се завъртях и понеже не съм се разсънил още и се... Слузи... Ами то падна с тебе! Не бе брат, какво ми става, никога не съм бил толкова некадърен в нещо, бе, какво става, бе? До теб съм, дано умреш пред очите ми. Видяхте, че си до мене. Добре, този път без провали. Искаш ли да се телепортираме да им къде ще ни пусне на случайно? Давай. В портала. Ти знаеш, че май не е рандом. Какво? Не, на рандом е. Така, влизай. И сега гледаш до педото. Оп, къде си? Ами аз съм в голямата си. Аз съм до педото! Не, чакай, искам пак да се телепортирам. Само че АФК. Докарай го до голямата си синя стана. Няма как да го докарам, той не мърда. Размърда се! Отгоре, на коридорите.
Чакай, размърда се твърта му гадна. Тръгвам по зеленото. Едното е на розовите. Добре, само не знам откъде излиза другото розово, така. Ма това е, не ми дава. Да бъда на штрек. Чакай, как се стигаш до горните тунели? От тук. Оп. Бас е... А, ето, виждам педото. А, мога да виж къде съм. Не, това не си ти. Ела в зелената стада, дето почнахме. А, ти показа едно местенце. Чакай, че не мога сляза с асансьора. Това тук миналия път го намерих от хората и е доста готино. Защото перото понякога не може да се качи тук. Аха, сещам се, аз там не мога да отида също. Къде си? Горе върху това? Не, в голямата синя стада съм и се разминах с перото на Милимунда. И двам! Ай, тук перото едното! На бялото е! Едно на... черно. Това. Черно перо ли? Па, бата, аз се върта в кръг, писа ми. Оле, уби момиче, Виктория! Това е в огромен кръг. А! Добре. Най-накрая. Зад мене ще ме захапи! Сега на къде може да отидем? Аз отивам да се телепортирам. Човек, помислих се, че плува зад мен! Той некадърника не успя да излезе и ме уби, защото се забави. Къде? При афак... Аз слизам долу да го троля. Здравей. Мале! Този път го прескочих от 10 000 години. Зад теб обаче. Монстър, умираш. Ела, колко да ме спасиш? Ела, ела, скочи, скочи, скочи! Монстър, настигате! Как си такъв бърз, бе? Ча! Клавиатура? Цъкам, цъкам. Клавиатурата ми умря. Окей, така. Оф, не съм педо. Да не умра като малумник. Какво? Пети опит да не умра като малумник. Да. А така, дранни го по главата, дранни го. Браво, Стич. Вижте, ела при мен, ела при мен горе при лодките. Идвам. Така. Две ли бяха или една беше лодка? Чакай, че сме толкова хора, че чак ми лагва човек. Добре, аз почвам да хвърлям бокуци от високо. Здравей, шиги, о, лад! Това е момиче рицар. Шнай! Как така играеш назад, бе, пич? Ето бе, как да не играеш назад, пиш? Шнай. Не, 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 момичето се качи. Аз, ела, аз съм да, го взел. Ела да ходим, те скашони по педото. Тя не се фак. По педото? Ама аз не го виждам, няма го. Айде го! Идва! Чакай, чакай, чакай! Този го блоква с това! Айде! Дай всички да го блокваме! Стой! Чакай! Заклещи ме! Това е твоето! А така! Не мърдай, не мърдай! Въсе, тъпли си, бе! Изпуснах го! Отивай да вземеш още, но бързо! Стой! Давайте! Атака с кашони! Това не мога, не мога да го вдигна! Тези са много тежки! Не мога, няма, не останаха кашони! Ма бързо бе, има още един. Още ама един, няма! Взе какво? Сам го държа. Давай, удри, монстъре! Отвам го. Няма да се качиш. Стой, аз ще го прескоча, аз ще го прескоча, държ го така! Опа! Като в цирка сме! Мале, за малко да те удари, той даде назад точно като ти го прескачеше. Васе, трябва ми помощ. Аз се измъкнах. Благодаря за 100 точки. Някой да го разсея. Помощ. Махай се! Бягай! Айде, аз съм водна топка. За тебе, за тебе! Ааа, защо моя скочи? Защо моето нещо скочи? Бягай, бягай! Май за тебе все още! Пума, пума, семка! Гоните! Чакай, се опитам да ти помогна. Идвам! Нямам енергия. А, идвам. Чакам за водата, не ти трябва енергия. Трябва ти! Не ти хаби енергия, не ти хаби, не ми хаби енергия, не ми хаби стамина. А, къде си да го блокна? Бикаля! Идвам с кашон, тичи към кашона! Не ти хаби, не се само направо мога. Стой! Стой, идвам! Монстър, зави! Кво направи? Не, обърни! Обърнах, къде си вас? Ето ме, ето ме, ето ме! Виж, скачам, скачам! Той ме изгуби, изгуби ме, изгуби ме, изгуби ме! Той идва зад мен обаче! Монстър, умирам! Не мога да скача! Чакай, е сега, е сам, само да намеря откъде да изляза. Видях. Монстър, помощ! Чакай, качвам се тука на камъните. Монстър, помогни ми! Опитвам се да изляза, изчакай! Как си уби ме! Как мене ме уби ме! Аз не знам как да изляза от тия места. Добре, кажи ми как мен ме настигна, а теб не те настигна. Не знам, аз просто давах напред и... Ами аз давах същото! Да видим дали ще се качиш ти! Я да видим дали ще се качиш ти, бе! Как да се кача, как да се кача? Рип!
Мама, ти кажа се качуве, че да се прати играта, да може да скачаш във водата! Ма ти не си оправят наистина играта, честно ти го казвам, честно! Хайде, педо, аз си монстъра, днес моля. Никога. Да, я подай, ела при кабинките. Силиус и блъди. Ела при кабинките. А, what? Той го блъска! Ти гледаш ли? Блъска педото. Интересно. Махай се, махай се, махай се, махай се. Да го затрупваме някой път. Айде, изпомряха. Тика бил стамината. Аз ще се скрия в началото зад тези кабини. Така, аз съм на душовете. Нямаме. Този идва насам. Аз се кача горе на парзалката. Чудавно не съм се парзалял. Не ме видя, нали? Моля те, не си ме видял. Моля те, не си ме видял и ти не си ме видял. И двете тръгнаха нагоре. Аз излизам от тук и влизам от това. Така, ще погледам okay, малко Педо, какво ще направят. Ти си виновен между другото миналия път, че не взе последната кутийка и не ми помогна да опазим Педо. Даме, да, аз съм виновен. Абсолютно ти си виновен. Ей, майка ти! Бях в кабинка, нямаше какво да направя. И а защо? И това мизерник реши да проверява кабинките една по една. Чакай, в туалетните ли? Да. В монстър е, какво правиш там? Аз съм облекавани. Васе, чакай са. Сидях и гледах какво правят периодите. Виж го! Този ревече го блокират. Глеждам зад мен и го гледам на съседната кабинка. И се опитвай да прескоча стената, но няма как, защото това са факаните кабинки в G-Mod. И пича влезе вътре и ме направи сам в кенеф. Стичите го предсакаха! Бих ти казал приятен клип, защото аз май нямам никакви моменти, освен... Този ще играе ли? Един, два... Искам да го кикна за ВК. О! Гонят момиче! Гонят момиче! Аз ще хило, хило! Умря момичето. А това педо все още АФК. Понеже имам лукса, някой да се прибира на обяд, ще поръчам от майка ми Дюнер. Искам и аз, Дюнер. А ето го, тръгна. Здравей, приятелче. Ма той не играе. Май, корема ми как къркореше. Паднах при него. Здравей. Аха, правиш се, че играеш. Добре, ясно. Ясно. Аво, маме, би ли взел един голям сочен дюнер, като се прибираш, че няма нищо за ядене? Айде, ще имаш, ще вземеш. Живей здрав! Айде, чао! Когато те мързи да слезеш от 13-ти етаж и поръчаш по майка си. Нали? Няма да коментирам. Те в момента... чак в 3 отварят, така че имам оправдание. Ти до 3 може да си изчакаш у вас. Ти до 3 може си... Да, аз абсолютно, но майка ми като се прибира в 3, какво е значението? Що да не се възползвам? Уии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 ii Освен ако не се лигавим с тях. Или не те хванат сам в кабинка. Това вече си е твой проблем, че седиш в кабинка. Ма брат, искам в кабинките, бе. Айде във водата, бомба! Я искам да видя как си излизал тука. Ох майко, това е толкова бъгаво. Ще се каширам в някой ъгъл. Паднеш и във водата, не мисля, че има шанс да излезеш жив. Аз излязах веднъж жив, защото бъгнах в един... Да, видях там. В една... Момиче, бягай! Бягай, ти си българин! Във водата просто няма да те намерят никога. Бягай, ще ти помогна. Къде си, Васи? А, той не го прескочи, добре. Това педо е некадърно. Те и двете са некадърни. Аз съм зад него. Шнай. Здравей! И продължава да се катери, и продължава... Айде, уби друг човек. Айде, спечелихме. Айде, още един. И то пъчи оцеле до края. Ух, не съм! Къде си? Ето те! Така! Ти ще ме предвождаш този път и няма да ме убиеш. Аз? Ако умра, ти си виновен напълно.
Добре, давай тогава направо да ти копая гроба. Ама защо тичаш? Не тичам. Защо хабиш стамина? Как ще не хабиш стамина? Не хабя малко и сходих. А, така, как ще не тичаш? Майко мила, какво ми става? Не ме буди повече никога, умолявам. Можем ли по парзалката на обратно? Можем. Давай. Сигурен съм, че не можем. Не мога аз. Как успя ти? Ако съм стъпнал тук и умра. Мечка! Мале, аз чупих играта. Мечка, ела! Паднах! Паднах точно накрая, човек! Не мога да повярвам. Какво му стана на то смечок? Хайде де! Знаеш, коня си игра с теб. А, всъщност ето тук може да си излезе. На по-плитко. Фреди, да. Фреди, никакъв шанс да игра с теб, брат. Майко, а, what? А това не беше вода, това му беше дирията, аз викам протече някоя тръба. Ай, аз качвам във водата, преди да е твърде късно. И ще се набича педо. Ама то там има педо. Не, точно там няма. А, педото е във водата, педото е във водата, внимавай. Гони някакво момиче. Окей, виждаме едното, ама това във водата... Бягай! Къде отира другото? Някъде насам беше. И да се намери. Във водата идвам да те намеря, айде. Аз обаче отивам на... Здравей. Здравей. Не дей да се показваш на повърхността, защото ще вземе да дойде. Така май има шанс обаче да се отдавим. Аз на дъното ли съм? На дъното сме и двамата. Ами... А ти не си на търт, ти не си на търт пърсън, така ли? Не съм и ми изглежда, че не съм на дъното. Ето на сам трябва да тръгнем. Къде от... А? Ще ходим малко така... Аз и монстра сме морски дарове. Стой, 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 оня ни вижда. Давай, вече не гледа, вече не гледа, давай. Давай насам. Или на тук. И са надолу. От водата влез. И се раздай. И какво говоря не знам. И сме на най-дълбокото място след няколко секунди. А! Няколко секунди. Ето насам! Разминахме се с момиче, готово. И пристигнахме. А, някой е направил спрей тука. Къде? А, да. Как се правиха спрей, бе? Не знам. Не се е фермера. Чи... Т, Р, Q. Нямам идея. Аз даже проговорих. Ето тук е единствения избор. Чакай, какъв единствен избор? Преди. Дай да си направим мотка, бе, ето. Чакай. Давай, давай, давай. Е, то спечелихме. Върши, аз дори не разбрах кога. Ох. Днес имахме хем късмет, хем не. Но по-важното е, че се посмяхме. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!